И здравейте, това ще бъде последния епизод, който не е разбрал. Нищо не пипам. Стига, ще не бе, ще бъдне! Аре, ако блокираш, ще... Айде, добре. И фанахме се на един бас, не ви интересно. Ето, за последния епизод ще гребе малко клетите, ще правим простоти. Абе, ще ви обясня после. Чакай да отидеш. Ти къщата ли си? Как влезем? Чакай малко. Само аз го сложих да ви покажа каква е ситуацията. Добре, махни тентите. Аз ще го направи покрив. Може и да не бъгне, защото е твой ворот. Влез вътре и го запълни. Ето го, Виктор. Я изключи звука на Майнкрафт. Ти има и свят 2. Не бе. Да, свят. Чакай, я читни един торче. Имаш ли в себе си? Ма не е нужно торче. Аре, слагай. А така? Аз да ти искам молата. Чакай, къде е ръчка? Аре, 3, 2, 1, давай! И... Бъгнахме ли? Не бъгнахме. Мале, колко много се изчупил. Я отвори сега, щупи го. Давай, чупи го. Да, не е бъгнал, защото е на твой ворот. What the fuck? Аз сложих малко тин. О, мага! Ох, за малко е. Почти щяла да отида на... Еми, това е мемория. Глед колко. Да, прав си. Добре. Аре, събирам. Ама, що го слагаш са? Ама, добре, ама няма как с такова, с запалка. Да, бе, я го чупи, това няма как да стане. Не с запалка, с ръчка. Дай така. Това ли? Да, пак по същия начин. Я сложи ти антита до кулата. Ни. Чакай, ще ти... Искаш ли да обгадя? Нашата кула ли? Да. Да. Няма. Сега ще има яката гръм. Добре, чакайте сега. Ще ви покажем как е това. Къде е ръчката? Ето е ръчката. Я го направи на ден. Направи го на ден. Чакай. Ето. Идвай сега. Чай, само редстон не са ме сложили. Аз ще слагам отгоре, бе, бат. А? Аз слагам TNT. Няма как, защото... добре. Чакай сега. Добре, чакай, аз съм от другата страна. Не! Запалих го! Бягай! Извинете. Не! И вътре има! Мъртъв съм. Ето, бъгна ти казах. Да, Гледай. Добре, бъгна съвсем. Преди мен. Аз не съм бъгнал да те яд. Ти, Виктор, бъгна. Аз му казах, ама кой да ме слуша. Защото ти не се... Аз ти казах за първото място. Ето сега ще видим какво има. Виктор, бъгна хепте. Аз къде съм? Не знам. Аз излетях нагоре, я ме вижда. Добре. Добре, Пацо, я излез. Я чакай, аз ще я лефна. И Виктор е толкова бъгна, че Майнкрафта му... Мен дори не ми даде да лефна. Аз излязох от Майнкрафт. И ми го експито, нещата ми няма ужас. Аз излязох от Майнкрафт. No. Добре. Сега я ще лефта скоро. Не изключи клипа. Няма. Не. Добре. Читни сега дума и да направим един надпис. Добре, ти го направи. You died. Аз ти предлагам Маре направо да почваме нов. Добре, спирай този клип. Добре, чакайте, дами и господа. Това е чао от нас. Не, чакайте. Не го, още малко да го направим. Дами и господа, това ще бъде от този клип. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, ако ви е От целия харесал. свят. Това няма повече да си имаме
ще направим нов, който ще е на Пламен и най-вероятно ще снимам аз. Чао! Айде, чао.